тази змия истинска ли е? Тук подобни въпроси се чуват постоянно. Да, истинска е. Това е анаконда. Екземпляра е най-голямата препарирана змия в Европа и е на повече от 100 години. В регионален природонаучен музей Пловдив сме. Тук са събрани природни експонати от цял свят. 13 зали, основно ремонтирани или изцяло нови. Тематични колекции, подредени съобразно еволюцията на Земята. Движим се отляво надясно по посока на часовниковата стрелка и последователно попадаме в различни природни светове. Първа е зала минерали, неживата природа. Образци от дълбините на земната кора. Впечатляващи кристали. Скъпоценни и полускъпоценни камъни. Скали и минерали са групирани в няколко модула. В тази зала е планетариума. Ултрамодерна рожба на дигиталната съвременност. Неповторима емоция доставят прожекциите на 3D научно-популярни филми. Зала ботаника е първа от живата природа. Науката и любопитното и тук са ръка за ръка. Хербарийни листи с представители на всички семейства растения в България. Редом с тях реалистични макети на широко познати видове гъби, стебло на вековен дъб с годишните му пръстени, интерактивна мини-зала, пресъздаваща различни местообитания. Прекрачваме в залата на безгръбначните животни. Безкрайното многообразие. Първата част са експонати, подредени според мястото им в систематиката на животните. От водните едноклетъчни, хидри и медузи, до раци, октоподи и сухоземните многоножки, паяци и насекоми. Представители на всички срещащи се в България семейства насекоми е втората част. Пчелен кошер с прозрачни стени е част от ново въведените живи експозиции в музея. Мравуняк ще му прави компания в бъдеще. Диорама с местообитание на насекоми е другата новост тук. Най-големите пеперуди, най-големите бръмбари и други насекоми, световни рекордьори, са достоен акцент на колекцията от насекоми. Няколко стъпала надолу ни отвеждат в приказна атмосфера. Сумрачна пещера с лабиринти, светещи стъкла, хиляди литри вода. Следващата част на живите експозиции – аквариуми с огромно разнообразие от водни растения, риби и други водни животни. Рекорден е броя на видовете сладководни риби. Специално място е отредено на рибната фауна от българските реки и езера. Залата е изцяло подновена и допълнена с новости. Морски аквариум из видове от Черно море, октоподи и морски звезди от Средиземно море, екзотични риби от тропичните морета с зашеметяващи цветове и форми. Залата с препарирани риби и диорами, показващи местообитанията и начина им на живот. Терариум с безгръбначни, земноводни и влечуги. Крокодил на име Хектор е атракцията на този подземен свят. Древното влечуго е символичен пазач на отдавна изчезнала природа. В напълно новата зала палеонтология. От почти невидими отпечатъци по скали до огромни вкаменели кости. Зъби от мастодонт или динозавърски стъпки. Различни свидетелства за бита и развитието на праисторическите хора. Остатъци от древни същества, подредени според геологичните епохи, на които принадлежат. Книга за милионите години развитие на земния живот, представена ни лист по лист. На повърхността продължаваме кръговата си обиколка по стъпките на еволюцията. Следват земноводни и влечуги. Морска костенурка на брега, жълто-кафяви гущери и отровни змии сред пустинни пясъци, различни видове крокодили на дъното на мнима река. Всички експонати са застинали сред местообитанията си. Тук е познатата ни анаконда, част от ценното наследство на Френския колеж, първопричината за създаване на Пловдивския природонаучен музей. Сега е основно реставрирана и в нова витрина. Пространството дели с експонати на други едри, тропични змии и гущери. Следват птиците. Залата е изцяло българска.
Препарати на почти всички редовно срещащи се в България видове са изложени в систематичен ред и в съответната им среда на живот. Видове от морските крайбрежия, като лебеди, чайки и гмуркачи, патици, гмурци и фламинго от влажните зони на сушата, дропла, ярабица и пътпъдък от полята и ливадите, сови, кълвачи и други горски видове, реещите се в небето орли и лешояди. Половината от последната зала, бозайници, е също за българската фауна. И тук в пресъздадени местообитания са наредени в систематична последователност представители народната ни природа. Прилепите от пещери и хралупи, насекомоядните таралеж, къртица и други техни роднини, горските герои от детските приказки, хищните лисица, вълк и огромната кафява мечка, тревопасните заек, елен, сърна, диво прасе. Крайбрежието е приютило представители на вида черноморски делфини и изчезналия тюлен монах. Емблематични бозайници от съответни географски области на Земята е втората част от залата. Бялата мечка от Северния полюс, бизон, камила и диво магаре от пустинни и тревисти области, тропичните джунгли с тигър и маймуни. Много от тези експонати също са наследство от френския колеж и са основно реставрирани. Лъва с рекордни размери е най-нов. Той е конфискуван при опит за нелегален износ, след което е предоставен на музея. Вита стълба ни изкачва към изцяло новата част на музейната сграда – възстановения купол. Буйна зеленина, поточе, тропични влага и температура. Вихрушка от ярки цветове на летящи пеперуди. Това е зала Тропик – последната част от живите експозиции. Можем да се полюбуваме на десетки пеперуди от различни тропични видове. Тук излитат от какавилите си и живеят свободно. Централното фоайе, входа, оставихме за последно. Залите са подредени по научен подход, а тук нещата са по-представителни. Реално пресъздадена пещерна атмосфера с напълно възстановен скелет на пещерна мечка е пред входа на първата зала. Минерали. Костите са намерени в пещера в Родопите. Огромни вкаменели бивни са насрещу положната страна. Две витрини с видимо много стари експонати на екзотични животни ни посрещат при излизане от последната зала бозайници. Всички са част от наследството на вече споменатия френски колеж. Учебно заведение в Пловдив, закрито през 1948 година. Сбирката му от природни експонати поставя началото на музея. През 1952 година градската власт предоставя бившата сграда на община Пловдив, където се експонира сбирката, и вече над 60 години различни екипи поддържат и обогатяват изложбите и фондовете. Голяма част от пъстрата съседна витрина с тропични птици е също част от наследството на колежа. Много умение и труд изисква поддържането на тези реликви, а и на всички препарати. Срещу тропичните птици е последната витрина. Растения и животни от река Марица. По-специално, защитена местност, нощувка на малък корморан. През зимните месеци хиляди птици от този световно застрашен вид се събират да нощуват на това място. Намира се в очертанията на града, под моста на реката край Пазарджишко шосе, само на няколко километра от музея. Но къде се намира музея? Къде е тази емблематична сграда на общината от преди повече от век? Май не сме казали. Мястото е западния край на парк Дондуковата градина. Еднакво близо до площад Джумаята и площад Съединение. Сградата е претърпяла няколко разширения и ремонти през годините. Последния е завършен през 2016 година. В бъдеще парка и прилепената към сградата малка зала за обредни дейности също ще са част от музея. Още няколко пъти ще се връщаме, за да разгледаме подробно всяка от залите, с които ви запознахме. Заповядайте отново!